Здравейте! В това видео ще ви покажа изразходвани продукти за месеца декември, януари и сега продължаваме февруари. Първо ще започна с предимно най-изразходваните. Като първото нещо е това за пръскане за крака на Avon. Трябва да го отворя. Извинявам се. Тако. Отворено. В него няма нищо вече. Тако. Може. Сега ще приближа с това. То се пръска върху краката. Измити крака, върху такива крака се измити се пръска. И е много добро, но за съжаление свърши. Но ще закупя ново. След това идва ето тази вода на Clarins, която е, нали, пише Black Street Clearing тоник, подобно на тоник. След това ето това шишенце, което имаше тоник пак. А това всъщност не е тоник, а за почистване на пъпки на лицето, да се отпушват порите, не за пъпки, извинявам се. Това напълно е свършило вече и мога да го използвам за нещо друго. Така, след това идва ето този крем на Oriflame Fleco за краката, за обогатяване и обогатяване, който е супер. Обогатяваме, да. Точно така. Който е супер добър и много ми харесва. След това идва ето това тоалетно мляко на Avon с кокос за почистване на грим, за лицето. Ето го. Понеже батерията свършва, ще съм по-бърза. И след това идва един крем за тяло на Гош. На Гош са много хубави. Този е Bucharins и са по 500 мл. Много хубави кремове. Но моят за жал свърши. Ето това също е още един модел като този, само че по-различни капачки. И този е Bucharins, а този е класик. И този е свършил, а този другия почти е пълен още. И останаха два продукта. Единият е ето този Гарниер слънчезащитен крем за тялото. Не се препоръчва изобщо за лицето. Ето го с защита 20 фактора и така. И последният продукт за днес като изразходени е ето това олио на Oriflame пак. На Гарниер обърках, защото имам минутка на Oriflame, който чакам да дойде с фактор 10. Много е хубаво и доста ми харесва. Така, понеже не знаех, че батерията на апаратчето ще падне и не мога да довърша с всички неща, които са супер много, ще продължа следващия път и надявам се клипа да ви е харесал. Това беше, да наречем, първа част скъпените продукти за декември, януари и почти февруари. И така пак се казвам, ако искате да има още такива клипчета, харесвайте и нещата, които сега показах, ще ги оставя долу в кутията с описание.